В последните години от приятно разпускане сърфът започна да оформи своя състезателен облик в България, а сърф училищата станаха обичайна гледка по родното Черноморие. И не само там. На около 550 км югоизточно от София, на турския остров Гьокчеда, своето място са намерили няколко български училища, сред които и Crazy Island Center. Мотивацията и силното желание за развитие на този спорт подтикна екипа му да организира първото си състезание – Crazy Island Open Cup с награден фонд 2500 лева, в което взеха участие много от най-добрите български сърфисти. Патриотичният българин веднага би запитал: защо в Турция? Единствената причина е, че тук просто има вятър и това създава предпоставка за развитие. Но това не пречи на българите да идват и до тук. Българският спорт, линдсърфикайт е нещо много повече от географско понятие и просто искаме хората да търсят условия за развитие, а не да се оправдават с липсата на такива, за липсата на напредък. Общо 20 състезатели взеха участие в двете дисциплини на уиндсърфа. Фристайлът даде възможност на всеки да демонстрира своите трикове, които бяха оценявани по 10-бална система от жури. Номер 1 в дисциплината стана Никола Чонгаров, който в финала победи представителя на Crazy Island Симеон Иванов. Второто състезание, слаломът, бе изпитание за скоростта и стабилността на участниците. Този път Симеон Иванов бе над всички и победи в 2 от 3 манша, което му донесе и победата в крайното класиране. Доволен съм от себе си, доволен съм от организацията, доволен съм от всичко. Владеем повече мероприятия, събираме повече хора, се виждаме кой на какво ниво е, кой как кара. Абсолютната доминация на Красимир Карталов Хайко беляза състезанието по кайтсърф. В първата дисциплина, курс рейс, вятърът изневери и някои от състезателите не успяха да завършат. Първото място зае именно Карталов, следван от Валентин Стоянов и Кристиан Саралиев. В фристайлът всички показаха интересни трикове и движения, но до финала стигнаха Хайко и Кристиан. Голямата класа отново си каза думата и Карталов грабна втората си победа. Той стана първи в атрактивната дисциплина хенгтайм, където успя да се задържи във въздуха за почти 6 секунди. Доста потренирах близките 2 години. Премина добре всичко за мен, благополучно. Какви са впечатленията ти от състезанието тук на първи? Похвала за организаторите, просто перфектна организация, всичко беше на ниво от всякъде. Едва ли Crazy Island Open Cup щеше да бъде толкова успешно състезание без помощта на главния съдия, тимрайдерът на НЕШ Том Хартман. Участието на австриеца в състезанието бе част от неговия проект за популяризиране на този спорт в Източна Европа. След като даде своя принос за организацията на надпреварата, Том не се поколеба да демонстрира част от огромния си арсенал от трикове, с които успешно се представя в световния и европейски тур. Проектът ми цели да засили интереса към сърфа в тази част на Европа, защото тук има много потенциал. Започнах в Украйна, а миналата година се събрахме в Бургас. Искам да поздравя екипа на Crazy Island Center, който за първи път организира състезание и се справи перфектно. Това са най-мотивираните хора, с които съм работил в моя проект. Първото състезание на Crazy Island пожена голям успех и откри още една арена, където българските сърфисти ще могат да премерят силите си. Или просто да се забавляват в топлите води на Егейско море сред дивата екзотична природа на Гьокчеда.